дошли в зала Пейо Яворов. Най-ценното нещо, което човек пожелава на този до него, е да бъдеш жив и здрав. Оказва се обаче в последно време, че има нещо още по-ценно от здравето. Всички ние сме жители на нашата планета Земя. Нашата планета, която като че ли не я пазим достатъчно добре. За съжаление, тя започна да ни отмъщава. И ще ни отмъсти много жестоко. На всички нас. И ако до този момент сме си казвали: пази се, да си жив и здрав, със сигурност ще дойде момент, в който ще казваме: пази си водата, пази природата, защото природата е много по-силна от нас. Защото ако тя реши да ни отмъсти, повярвайте ми, ще бъде фатално. Всички ние сме тези, които по някакъв начин трябва да дадем всичко от себе си, за да я запазим. Защото това е нашата планета. Защото ние сме се родили тук и след нас още хиляди, милиони човешки души ще се раждат и ще живеят. Решихме днешния концерт да го посветим на природата. Защото ние в Център за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград сме актуални. Ние сме различни, ние сме на ръба на вълната. В последно време екологията е най-актуалната тема. Ние ви обещаваме, ние, учителите и децата, вашите деца, които вие сте ги поверили на нас, прегръщаме идеята за опазване на околната среда и ще направим всичко възможно да я запазим. Сигурен съм, че този, нека да го наречем бутиков концерт, ще ви достави наслада и удоволствие. Надявам се, че повечето от вас вече имат своите зелени печати, които ще ви напомнят, поне докато са на вашите ръце, да мислите зелено. Пожелавам ви приятни мигове. Не мислете за горещината, а мислете за природата. Мислете за екологията, мислете за това, че днес всичко е в наши ръце. Приятно гледане! Аз съм природата. Тази, която ви дава въздух, вода, живот. А вие, хората, сте част от мен, но често ме забравяте. Режете ме, тровите ме, унищожавате ме, а аз ви търпя, обгръщам, обичам. Днес е време да се вслушаме в вятъра, в песента на птиците, в шепота на реката, защото надежда
има във всяко дете, което посади дърво, във всяка ръка, която не хвърли, а прибере, във всяко сърце, което избра да се грижи. Аз съм природата и съм тук, за да ви напомня. Обичайте ме, за да ви има. Аз съм земята, вашият дом, вашата градина, вашето чудо. От милиони години се грижа за вас. Давам ви въздух, храна, вода и красота. Моля ви, пазете ме, грижете се за мен. Бъдете добри стопани на вашия дом, за да ме има и за тези след вас. Аз съм център за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград. Място за учене, място за мечти, за игри, усмивки и светли лъчи. Тук всяко дете с сърце гордо пее, учи и се смее. Този концерт е посветен на Световния ден на околната среда. Посещаваме го на природата, на земята, на бъдещето.
Daddy wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Mommy wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Brother wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Sister wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Baby wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. All the family wants to play. Rain, rain, go away. The earth does not belong to us. We belong to the earth. Nature is not a place to visit. It is home. Жужи, жужи, и пей, жужи, жужи.
Нося новина голяма. Царицата нареди до 3 дни, дещо има жито скрито, да се събере и в двореца да се донесе. За сеидба времето настана. Няма жито, няма, не остана. Слушаваме тази година, дето мина. Едва изхранваме децата. По залък слагат само те в устата, колкото от глад да не умрат. Какво ще кажете да си вървим? Да помислим заедно. Утрото е по-мъдро от вечерта. Да, хайде. Ма чакайте! Я поспрете! И преди да тръгнете, решете! По-скоро вие помогнете. Аз? Откъде да намеря жито? Навсякъде глад и немотия. А трябва зърно да открия. Проблема няма как да се реши. Ей, тук много ми тежи. Боли. Какво става тук? Сега пък и това. Татко! Може ли така? Ако те види някой, ако царицата ни узнай, свършено е с тебе край! Успокой се си и кажи, какво поискала отново твоята царица? Не може мъката на хората да разбере. Нареди жито да се събере. И даде срок дори 3 дни. 3 дни? Да, остават още 2, защото днешният отмина. Този път със сигурност ще загина. Но проблема няма стои да се реши. Спри с черни мисли, спри! За всяка рана има лек. Трябва само ти да си човек и доброто в себе си да съхраниш. За богатство ти да наламтиш. Защото преходно е всичко тук на тази земя. Истинска е само любовта към хората и майката природа. Затова ме слушай, сине, запомни добре. Знам къде жито да се събере. Благословен бъди! Спасяваш ни отново от беди. Сега по нивите вървете житото да съберете. Ще събирате житото зранце по зранце. 2 дни. От изгревта до заник слънце. Но къде? И в гората, и по пътя, по широкото поле. Мравуняците разровете. Житото, както мравките. Зранце по зранце съберете. Благословен за тази мъдрост, татко ти бъди. Хайде, хайде, побързайте, че времето лети. Крий се, крий се. Ден първи отминава, ден втори наближава. Залязва топлото ни слънце, а няма още нито зрънце. Този народ е безполезен и много разглезен. Съветник, запиши, данъка на всички да се удвои. Царице, не трябва да сте тъй жестока. Жестока ли? Аз поставих срока и този срок вече изтича. Царице, ние тръгнахме да съберем жито. Жито ли? Значи и лъжете ме. И къде бе скрито? Царице, не крием нищо. Няма жито у дома. Мравуняци ще разравяме ние сега. Мравуняци? И таз добре. Ще събираме ние житото зрънце по зрънце. 2 дни от заранта до заник слънце. Признавам, хич не ми е минало и през ума. Коя глава роди това? Хайде говорете, не мълчете! Ами, съветникът ни каза към мравуняците да вървим. И ние тръгнахме като един. Съветник? И как ти хрумна тази идея? Аз? Не бях аз. Друг бе. Но да ви кажа името, не смея. Че защо? Аз искам да го наградя. Ще помилвате живота му? Ха! И таз добре. Какво е толкова прегрешил? Ами, царице, аз бях укрил баща си на тавана от дома. Когато наредихте старците да се убиват, мен ми дожаля. Той дал ми е живот и учил ме да чета. Показал ми е толкова неща. Помагал ми е много пъти. Помогна ми и днес. Макар и да не беше в негов интерес. Дойде направо на Мегдана, защото ставаше тук нещо от зарана. И чували се вопли и викове. Царице! Забравил бях аз своите страхове.
и любещото ми сърце реши на помощ да се притече. А сега решете и моля справедливо отсъдете. Дали бях прав аз жив да го оставя? Да. Така, от днес нататък хората в моето царство ще достигат старостта от богадните отредени. Ще доживяват без проблеми, защото мъдрост носи старостта. Благословена да е тя! Хайде, житото за посев донесете, пък после се веселете. Царице, те трудят се дълги дни. Заслужават си празника, нали?
своя бяг. Защо повярвах на думи, в които не вярва и малко дете? Защо избягах? Защо повярвах? За кой ли път аз признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Безброй години наред аз не мога да спра своя бяг. Защо повярвах на думи, в които не вярва и малко дете? Защо избягах? Защо повярвах? Ние, младите, имаме силата да водим с пример. Вярваме както в устойчивото бъдеще, така и в реалното настояще. Щастливи сме, че тази вечер сме част от концерта на Центъра за личностно и творческо развитие, място, което не само развива таланти, но и възпитава отговорност. Като младежки парламент ние не просто говорим, ние действаме. Организираме доброволчески инициативи, подкрепяме кампании и хора в нужда. Гордеем се, че сме част от приноса на Благоевград с всяка акция, всяка добра воля, дела и че подаваме ръка на хората. Темата днес е екология. И това не е просто дума, а е призив към всички нас. Природата е важна, ако я пазим и тя ще пази нас. Благодарим ви, че подкрепяте младите хора и ни помагате да превръщаме идеите си в реалност. Вслушахме се в песните, посланията и танците тази вечер, защото в тях има грижа, надежда и бъдеще. Ние не просто говорим за екология, ние я живеем всеки ден, с малки и постоянни стъпки. Едно малко действие понякога променя много. Да опазим природата не е тежест, а избор, който показва кои сме. Бъдещето не чака, защото ние сме тези, които го създаваме. Смисъл, вяра и най-вече действия. За да има утре, трябва да действаме днес. Заедно за природата! Нашето послание ще се слее заедно с майката природа, като бъде капсулирано край младежкия дом, защото тя е нашия дом. Тя е всичко за нас. Много лесен, много прост.
свята каква красота. Всичко е важно и е потребно да го опазим, да го има и след нас. Природата моли да я спаси. Хора, чуйте моята песен. Природата зове ни сега. Уважаеми гости, на фона на тази прекрасна картина, мисля, че вече е време за светлина на сцената. Сигурно ви направи впечатление, че по време на подготовката на днешния концерт видяхте голяма част от учителите в Центъра за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград, облечени в народни носии. Аз сега искам да ви кажа, че това е нашата поредна провокация и изненада. Сега ще ги видите още веднъж, защото това е нашата запазена марка. Допреди това искам да изкажа хиляди благодарности на децата от детска градина МАК, детска градина Алени Макове, детска градина Щастливо детство, детска градина Здравец и детска градина Ветрица, които днес взеха участие в нашия концерт. Нека да благодарим на всички официални гости, защото тук е заместник кмета на община Благоевград, госпожа Боряна Шалявска. Тук е председателя на Общински съвет, госпожа Антонета Богданова. Госпожа Александра Дилгерова, главен експерт образование. Разбира се, госпожа Арабаджиева, директор на детска градина 10. Госпожа Емилия Георгиева, директор на детска градина 11 Здравец. А сега да помоля да направим малко място пред микрофоните и още веднъж ще чуем тази прекрасна песен, на фона на която ще поканя всички, цялото семейство, служители, работници на Център и учители на Център за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград. Вашите аплодисменти да ги видим този път в малко по-различна визия. Заповядайте, колеги. Наистина вашето място е най-отпред. Не скривам тази наистина хубава гледка, а това е това е човека, който, ако трябва да се сърдите на някой, той даде тази идея. Господин Симеон Стамболийски да бъде облечени всички така. Защото сега да чуя аплодисменти за нашите лидери. Директора на Център за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград, госпожа Богдана Костадинова. И заместник директора на Центъра, доктор Александра Ковачева. В миг като този, госпожо Костадинова, ви давам думата, за да се обърнете към всички присъстващи тази вечер тук. Добър вечер на всички. Наистина в момента е земя и ритъм. Наистина тази вечер се получи един бутиков за Центъра концерт. Искам да благодаря на всички колеги, на техните възпитаници, искам да благодаря на родителите, искам да благодаря на дарителите, искам да благодаря на партньорите на Центъра, които никак не са малко. Да благодаря на Община Благоевград за подкрепата, която получаваме в нейно лице.
Видяхте, че концертът е под наслов "Мисли зелено". Призовавам всеки един от нас да мисли зелено. Така както нашите предци са пазили природата, знаели са как да съхраняват водата, как да предпазват имотите си от наводнения, как да се предпазват от суши. Така и ние да продължим в този дух, да опазваме околната среда, да мислиме в зелена посока, защото природата не е наша. Ние сме на природата. Благодаря ви. Давам думата на доктор Ковачева. Благодаря. Още когато обявихме днешното събитие, в презентацията посочихме, че това е една по-различна годишна продукция на Център за личностно и творческо развитие. Защото това не е просто един концерт, а е кауза. Това е нашият призив към всички вас да пазим нашия дом, нашата планета Земя и да се научим да живеем в синхрон, в ритъм с природните закони. Така че да има планетата Земя, да ни има нас като хора и не на последно да ни има като нация с културни ценности и традиции. Пожелавам ви да бъдете на първо място здрави, щастливи и благословени. И сега пред всички тук на сцената да обявя, че тези цветя са от кмета на община Благоевград, господин Методи Байкушев. Госпожо Костадинова, сега ще ви помоля да се обърнете назад и да видите кадъра, който е. Защото в началото поставихме задача на всяка една школа, на всеки един преподавател, да избере нещо типично за неговата школа или за самия него. За вас се чудихме много дълго време и така повечето от колегите стигнахме до извода, че този кадър, вулкан и слънце, е най-подходящ за вас. Така, точно, много сте прави. Вкъщи потвърдиха, че наистина съм вулкан и слънце, но вулкана не изригва всеки ден, а слънцето изгрява всеки ден. Така че надявам се да нося повече светлина в центъра. И без вас не мога. А ние да бъдем по-далече, когато вулкана избухне. Благодаря. Благодаря на всички, които взеха участие в днешния концерт, който само след няколко дни ще може да гледате в нашия YouTube канал. Благодаря ви и на вас. Мисля, че тук беше малко по-прохладно, отколкото навън. Бъдете живи и здрави. На 16 ви чакаме отново с вашите деца. Тогава ще открием поредното издание на Лятна академия 2025. Разделяме се, но преди това ще чуем една песен заедно. Искам да помоля всички колеги, участници, нека да вдигнем ръце и да се хванем за рамене. Да се прегърнем. Нека това да бъде нашата прегръдка към земята, към природата, с която казваме: заедно ще победим! Станете на крака и да чуя бурни аплодисменти за най-прекрасните колеги от центъра и невероятните деца на Благоевград. Много! Още аплодисменти! Може и вие да се прегърнете сега, както сте в залата. Да ви откриеш хиляди възможности, не сме ли изпуснали да направим нещо малко, но за някой друг. Още по-силно! Колко малки сме били за големите мечти, бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти, бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно, по-добри, много малко. Заедно да поканим госпожа Арабаджиева и госпожа Георгиева. И ги виждам, но нека да дойдат. Тук е тяхното място в този момент. Госпожо Арабаджиева, госпожо Георгиева, къде сте? Заедно елате и споделете нашата прегръдка.
Ще можеш ли ти? Колко малки сме били. Не виждам къде е госпожа Шаляска. Тук, госпожо, елате бързо. И всички, които са там до вас. Колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но може да бъдем заедно.